Какви други промени ще направите в шоуто, господин Борисов? Сега, господин Трифонов, иска да ви кажа, не ми хареса балета. Що толкова хубави момичета? Хубави момичета, но много женствено играят. Така ли? Да, балета трябва да е мъжествен, като Цветан Цветанов. Аха. Или най-малкото като Цецка Цачева. Най-малко. Окей. Затова съм си довел мой собствен балет. Представям ви балет Акадамос, който сега съм прекръстил като балет милиционер. Ай, момчета, влизайте. Boys not doing too yet, we won't end the same. Now I believe in miracles, and the miracle has happened tonight. But if you're thinking about my baby, it don't matter if you're black or white. On top is devil, on top is devil, on top is business. So when it really gets rough, I'm scared of no brother, I'm scared of no shit, I'm scared of nobody. Oh, when it really gets mean. Protection, gangster relation, that's an easy human relation. It's a tough war on a global scale. I love to hear both sides of the tale. See, it's not about races, just places, faces. When it rough comes on the dirty spaces, I've seen a bright get dark. I'm not gonna spend my life being a color. Don't tell me you agree with me when it's all you picking dirt in my eye. But if you feel it for my baby, it don't matter if you're black or white. It's black, it's white, it's W to get by. It's black, it's white. Woo! Браво! Балет милиционер! Свободно! Свободно! С какво смятате да започва вашето шоу, господин Борисов? Бихте ли спрели лампата, че се изприбихме да ръкопляскаме? Ай, що, извиняйте! Все пак за първи път ми ще пляскате, какво правите? Така е. С какво смятате да започва вашето шоу? Съдете се. Отидете там, бе, милиционерите. Ай, тръгвайте. Тръгвайте, момчета. Ай, тръгвайте, момчета.